Аз ще го месиш ли? Това не трябваше да го правя. Здравей, Иво Мил. Здравейте. Много ми е приятно, че съм днес гост в вашето предаване. Ива или Мила, да ти викам? Нито едно от двете, между другото. От в семейство ми вика Тивка, приятелите ми вика Тиве, пък повечето други хора Иво Мила. Напоследък съм свикнала просто да ми казват цялото име и даже ми е странно, като ми казват напряко. Значи Гери. Добре, Гери съм днес. Добре, Иве, какво ще ли готвиш? Днес ще готвя мекици, които са рецепта на баба ми. Много я зарадвах, като я питах за рецепта, написа ми ето такъв роман с кое как трябва да се направи, като се надявам да не я разочаровам и после да гледа с усмивка това видео. А ти правила ли си някога такова? Не съм правила мекици. Гледала съм как се правят, помагала съм, обаче не съм и затова се предизвиках да видя как ще ми се получат, понеже ми се иска да съм опитала поне веднъж да направя една от тези рецепти на бабите. Добре, тук си имаме необходимите продукти, които предполагам хората вече са видели отзад написани. Добре, Ива, ти си позната от реалитито на Мекс Инста Куин. Да. Разкажеш нещо за там? Като цяло, даже не знам защо се записах. В смисъл беше много едно такова. То се и каза, то на шега стана, ама то наистина стана на шега. Тък му бяха излезли снимките от бала. И бях така, за първи път бях ходила на грим, на прическа, имах професионални снимки и излиза, нали, там в V-Box едно. Ако искаш да си подбляска камерите, да те гримират уникални фризьори и гримьори, запиши се. И аз в първия момент, в който го видях това нещо, и се засмях много жестоко и викам, маре, нямам търпение да гледам кой ще се запише там. Ама в същото време аз бях модел от 2 години вече в агенции тук в София, пътувах постоянно. Обаче нещо не... Да не обръщаме внимание, така са го твачите. Нещо не стана с тези агенции, не знам аз ли нещо грешно направих или те просто не ме предлагаха по правилния начин. И се бях отказала вече почти, нали, да се занимавам с моделство. Или бях ниска, или бях тъкмо в пубертета с пъпки, или нещо съм напълняла се. Имаше някакъв кусур, който, нали, не беше достатъчен, за да ми приемат. И тогава, като го видях това предаване, аз вече почти се бях отказала да се занимавам в сферата на модата. Започнала да уча след 12-ти клас за кандидатства, минали вече с нещо друго да се занимавам. И реших просто да си пусна заради тези снимки от бала, нали, да видя какво ще стане. И те пък взеха, че ме избраха, и ми звъннаха, ти си една от 6 избрани. И аз така, как така, нали, не вярвам, ела в София на интервю, за да те, нали, доразпитаме. И аз казвам, о, не мога, аз съм на работа, няма как да дойда. И отказах. Работех тогава в един нон-стоп лятото, вече се обърках какво трябва да направя. И колегата ми тогава на работа ми каза, ти луда ли си, нали, кой така ще ти звъне да ти предложи нещо подобно, сега кандидатствал си, отиди да видиш дори, нали, да не, ако не те приемат, нищо не губиш, ако те приемат, пък, нали, има нещо печалба, нали, от цялото това нещо. И ми зае смяната момчето, беше много мило. И аз, нали, пътувах до София, отидох на интервюто и след, нали, няколко дни пак ми звънаха, ти си избрана, ако можеш да дойдеш да снимаш в София. Много стресово, то много натъгъдно, много бързо стана цялото нещо. Да кандидатстваш, да те одобрят, да отидеш, да запишеш, да излезне, изведнъж 50 000 последователи и аз седя така, кога се случи, нали? Не знам, беше много странно, защото никой не ни беше казал от началото, че това е цел инфлуенсърс. И ти отиваш там съгласен, че просто станеш ангел на Мекс и ще се снимаш, нали, като модел за колекциите. И когато приключи предаването и ти дойдоха тези последователи, нали, изведнъж, ти не знаеш какво правиш с тях. Някакви хора идват и почват да ти пишат съобщенията. Може ли да рекламираш този продукт? Колко пари искаш да, нали, за да го рекламираш? И аз стоя и викам, какъв продукт? Как така пари? Нали, аз не знам изобщо за какво стана въпрос. И почвам да си измислям някакви суми. Да те питам, знаеш как се прави чиптуник на Fiat Stilo? Кое? Чип туник на Fiat Stilo. Не, нямам идея какво е това. Добре, и ние нямаме представа. По принцип трябва да се пресее брашното, обаче нямаме сито и ако не ми се получат мекичките, да знаете защо е. По принцип аз съм си като главен инфлуенсър, не съм толкова модел, смисъл не съм позната на хората толкова като модел, но има брандове, с които си работя на този принцип. Какъв беше въпросът? Няма значение. Следващия въпрос. Добре, всички участнички в това предаване Инста Куин си направиха някакви корекции. Ти що не си направи?
има приятелки, които съм ги познавам преди операциите и след операциите, и то просто няма сравнение. В смисъл, след операциите не ми харесва. Изкуствено ми е. Даже с, мисля, имам чувство, че се състаряват. Не ми харесва и затова не съм си правила. Сега не знам, сигурно ако стана на 30, ще си сложа ботокс или за бръчките нещо, нали, за да изглеждам добре. Ама на тази си възраст да се опетнявам. Ми е странно. Но съвета ми е да, смисъл, колкото се може по-естествено, има време за всичко и даже колкото сме по-млади, толкова сме по-глупави и може да вземем решение, което за после да съжаляваме за него. А ти какво работиш тогава сега? Ами в момента се занимавам с социалните мрежи само и с университета, студент съм. Получиш? И реклама. То си е подобно. Ти беше представител на Fashion Week-а. Fashion Week в Берлин на Бабчо. Най-хубавото нещо, което ми се случва в живота. Много яко, че го знаете. И нали, тогава, като ми писаха, веднага приех предложението, разбрахме се и трябваше да пътувам, нали, сама, там да си намеря хотела. И много се наслаждавах на целия, нали, процес, докато отида в Берлин. Настанихме се в хотела там и на другия ден вече се започна с, разбира се, първо PCR тестове. Всеки ден в носа да ти бъркат, не беше много приятно. Там се запознах с много хора, между другото имам много приятели в момента от Франция, от Прага, канят ме на гости. Хората там са много готини. Там е един свят, който винаги си мечтал да видиш, обаче само си мечтал. Много е трудно някой да се докосне до него. Беше много интересно. Ревизата бяха уникални. Имаше отначало червен килим, на който всеки трябваше да минава, нали, всеки ден се гласиш, ставаш сутрин си на такова настроение, гласиш се, отиваш на червения килим, снимате фотографии. Абе, беше като цяло много яко в Берлин. Имах една много готина наставничка в Берлин. Каролина се казваше. Беше една по-едричка такава и много миличка. И всеки път, като имам някакъв въпрос, примерно през деня, понеже ние имахме по 3 ревюта на ден, трябваше да качваме постоянно сторията, не трябваше да има един час дупка между сторитата. Имаше супер много, нали, задължения, които трябваше да спазваш. И понеже аз като имах постоянно въпроси, защото съм много любопитна или не знам, все трябва да знам, че всичко е наред. И се и пиша, нали, здравей Каролина, може ли да ми помогнеш за това? И тя ми записва гласо и там бяга. Идвам към теб, веднага, нали, някаква такава супер притеснена миличка вече. Много готини хора. Имаш ли си мъж? Мъж да си имам, нямам си. За съжаление. Защо? Намерете ми. Приятелите се ме базикат с това, че се си го търся и докато го търся няма да стане. Ами защо си нямам, не знам. Първо, мъжете ги е страх от мене до някаква степен. Защо? Еми защото виждат, нали, красиво момиче в социалните мрежи, с много последователи, което веднага, нали, идва на мисъл, че тя е като всички останали. Красива, глупава, с операции, знаеш ли, нали? Няма да ми отговори, тя е над мен. Предразсъдъците на хората са много по-големи, когато имаш повече последователи и в социалните мрежи. И като имаш толкова много последователи, ти ли пишат постоянно някакви? Пишат ми чичковци. Много гадно, наистина, съжалявам за всички чичковци, които ще гледат това, обаче не е приятно на 20 години единственото внимание, което да получавам да е от чичковци. И то даже, примерно не са, е, да кажеш богати мъже, които да искат да ме впечатлят, нали, не че ще тръгна. Ама говорим за чичковци, дето не знам и аз как си мисля, че стане тази работа. То като цяло моят тип не е да се запознавам с някои в социалните мрежи, то това е, че съм по-старомодна и си представям как се блъскаме в книжарницата, докато четем книги или... А си романтична, така ли? Еми да, романтична съм. Малко по филми, много филми съм гледала като малка, сигурно ми е размътил мозъка. Има ли още брашно? Не. Исках да те питам за фотосесиите. Ти добра ли си на фотосесии? Какво значи да си добър на фотосесии? Ами не знам, можеш ли да позираш много добре? Мога да позирам, да. Добре, а били ли тогава позирала с продуктите, с които готвиш? Е, това е много гадно. Ама как трябва да съм модел настроена? Да, иска да си в поза и да ни... Ще ме снимате ли през това време? Да. Е, много ме изкарвате извън комфортната ми зона в момента. Чей се. Тук е много смешно, толкова е това свръщно да позирам. Добре, с кисло мляко. Това си е вече инфлуенсърска работа и така да стане и сме готови. Не мога така, не мога. С яйца? Мога си ги щупя върху мене и да се разтекат. Вау. Не мога позирам тук, не мога наистина. Притеснявате ме. Ставяме тесто в момента да втаса 30 на минутки и го разделяме на топчета после и почваме да правим екичките. Може ли да позираш с още нещо? Чакай се да видим сега. Ай, със сладкото на баба. Аз съм вече мръсна, така че... Имаме ли го? Айде.
Продължаваме с микиците. Сега трябва да включим котлона. На мен е много ме е страх от този котлон, защото всеки май има проблем с него. Ама тук видях едното, че май е за пърженето. Че е сега първо това копче. Нещо изскочи е едно. Трябва да смените котлона. Индукционният котлон работи само когато му сложиш индукционен уред. Но се бава ти ви сме. Много интересно. Не съм виждала до сега такъв. Най-традиционен човек съм вкъщи. Всичките приятели, като дойдат и намират неща, които няма никъде, защото нашите им пращат туршия, кисело зеле, домашно вино, сладко, от баба, някакви зимни там. И като им готвя, пък им готвя се някакви свинско с зеле, винен кебаб. Само ми се подиграват. Се манджички обичам да си правя. Добре, Иве, бързи 10. Бързи 10 въпроса. Да. Ревю или фотосесия? Ревю. На токчета или с кецове? Кецове. С грим или без грим? Без грим. Ниски или високи? Ниски. А, високи, чакай. С брада или с мустаци? С брада. С сутиен или да ги пуснеш на свобода? На свобода. Ракия с салата или бира с картофки? Ракия с салата, айде. Море или планина? Планина. Пържено или печено? Печено. Малки или големи? Големи. Как започнаха фотосесиите? Как се научи да позираш? Гледала съм много клипове преди това, защото много ми беше интересно и такива канали, свързани с модата. Обаче основно се научих, когато кандидатствах в една модна агенция и от самата модна агенция имаха 4-седмичен курс, който те обучават всяка неделя на различните пози, на походка, на различните видове сцена, на които може да ти се наложи да дефилираш, от кой до кой край, как трябва да ходиш, краката как един пред друг да се сложат така, че да не се изпънеш. Нали? А според теб човек ражда ли се така с тия умения или може да се научи? Винаги съм си мислила, че ти си го имаш вътре в тебе, просто е въпрос на време да си го откриеш, ако искаш. А ти на колко години се запали? На 9 години мисля, че беше първият ми спечелен конкурс в Велико Търново и вече оттам аз като видях, че съм спечелила и давай. Иду... Какъв беше това конкурс, Яни, разкажи? Мини мис Велико Търново. Беше много забавно, защото не бяхме разбрали, че има 3 тура на самия конкурс и трябва на всеки един да си с различни облекло. И разбираме в последния момент, че трябва да се привличам, пък аз съм отишла там само по Лансънг, примерно. Не помня, кога съм била много мъничка, но помня, че някой тичаше до вкъщи да взема дрехи и аз седя и чакам притеснена дали ще мина на време. Както и да, накрая минах с 3 туалета и ме наградиха и спечелих. И заех, нали, първо място мини мис Велико Търново, тогава се запали в мене от 9 годишна. Какви са съветите на баба, които ти даде за микиците? Аз го правя по усет. Между другото, винаги съм готвила вкъщи по усет. Ама ми се получава, вкусно става. Бе, то е важно желанието в кухнята. Примерно имам много приятели, които не могат да готвят и казват, не мога да готвя. Викам, добре, фани се, прочети рецепти толкова много в интернет, просто следваш стъпките и то става. Примерно и аз не помня рецепти, аз готвя много вкъщи, обаче не помня рецепти, защото знам, че всеки път Google е там, нали, да проверя и примерно както и седвам тук с GPS, изобщо не помня откъде минах. Кое ти е любимото ядене, което ти е правила баба ти? Винаги най-много съм обичала да ми прави пилешки хапки, понеже имахме бройлери на село, нали, едно време гледаше, сега вече няма животни и просто такова домашно, хубаво, чисто месо, като си направи, просто вкусът им е много по-различен от насякъде другаде. А ти спазваш някакви режими? Режими не. Дори не мога кажа, че се ограничавам. По-скоро знам кое е полезно да седе и кое не и не се блазни от вредното. В смисъл от junk food или някакви такива неща. Сега някой път се случва, примерно ако съм ходила на дискотека и съм си пинала повече и на другия ден съм мега гладна, мога да изяма едно KFC, нали? Шкибедеш. Не, не съм пробвала. Казала съм си, че няма пробвам, не съм пробвала до сега. Сигурно ще дойде момент, в който ще пробвам, а не е още този момент. Или рибена чорба, никога не съм опитвала. Между другото мирише хубаво. Значи казваш, с толкова олио се правят микиците? Ми не знам с колко се правят сега, ако фейлна, ще знам другия път. Нали, човек се учи от грешките. Имаш ли някакви хора, които следиш, от които се вдъхновяваш и откъде черпиш идеи за визии и така нататък? Примерно за самите визи и дрехи се черпя от много такива чуждестранни инфлуенсъри, които са специално само за цено за дрехи, за аутфити. Дори от, за пози се вдъхновявам от Instagram, от Pinterest. Pinterest ми е едно от любимите, между другото, приложения. Че просто се замислих колко грешно го правя. Е така, баба ги редеше една върху друга преди. И се черпя, да, от различни страници, модели. Още ми е трудно сама, но започвам да имам вече някакъв почерк, който, нали, да разпознавам. Но то винаги трябва да се учиш от някого. В смисъл, трябва да имаш някакъв пример, който да следваш насока, в която да се движиш. Имаш ли някой любимец, който следваш така и ти помага? Еми, те са най-големите модели. Кендъл, Дженър, Хейли Бибър, Бела Хадид. Но има и много други, които са много добри, пък не са толкова известни. Аз дори всеки ден, като вляда в Инстаграм, мога да намеря по 20 нови профила, които да ме вдъхновяват. Добре, ще ни ги плейтнеш и тия микици по някакъв интересен начин?
ще ви ги плейтна със сладкото на баба. Оу. Специално от село. Не обичам сладкото на баба, аз винаги имам, не оставам без. Имам вкъщи даже 3-4. Така че ще го поднесем с него, защото най-вкусни са смекичките с сладко и сирене. Вече нотели и такива неща, много модерно. Тия бикици на какво ти приличат? На семейство. Защото са различна големина. Не, ми, виж, това наистина е бащата. Да. Майката, голямата сестра и малкия син. Добре, сега плейтваме. Ей така, по-напред ще ги извадим. Плейтни го това семейство. Дай да ги подредим по големина. Това е семейство Dasturius. Вие сте пет тето. Сега обаче ще разчупя едната микичка, за да се види. Ей така, малко. Сега ще отворим бурканчето по старомодни. Между другото, знаете ли как отварят сега буркани? Как? Е така и ги удрят в пола. Не вярвате, нали? А ти как ги отваряш? Е така. Чакай. Остава. Ето. Ама наистина, понеже пробвах да отварям в къщи един буркан с мед. И не мога отворя. Смисъл с лъжицата, то кривих лъжицата и така стана на две. Пиша на стори, нали, как се отворя буркана и ми викат удари го в пода. Пише на стори? Да, да, много ясно. Те ми помагат хората всеки път с глупостите ми. И викат удари го в пода и така настрани, понеже то като го удариш влиза в въздух и пуква капачето и се отваря. И нямаш нужда от лъжица даже. Че тук ще се видим пред. Абе, мекиците си как да ги плейтнем. Чакай, айде така. Това между другото не прилича на нищо хубаво, обаче. По-хубави мекици, по-добра домакина няма да намерите. Ако ви е харесало видеото с мен, може да дадете едно лайкче и да се абонирате за канала на Dasturius, за да гледате и другите епизоди.